също може да ни поканите да говорим, но това така наистина е друга тема. И той се хвана за главата, каза: какво ти каза Антонио Поркия? Каза: аз не мислех, че ще срещна някой въобще човек, който знае за Антонио Поркия. Викам: но той не е бразилец. Да, разбира се, че не е бразилец. Вика: а ти знаеш ли за Рикардо Хуарос? Не, нищо не знам. И е така, отиде един разговор за гласовете на Антонио Поркия, който продължи, няма значение. Но аз след този разговор, книжките, които ти донесах, са на този бразилец. И това са едни изключително финни трептения, които наглед не се поддават на никаква обработка и аз не знам доколко, мисля, че не и много превеждам. Не много малко е превеждам. Само на английски има едно издание, което аз си поръчах от Амазон. То дойде, само доставката беше въобще и то ужасно. Буквите едвам се четат. То е такова, ама издадено по най-лошия възможен начин. Но е двуезично на испански и на английски. И това ще бъде страхотно богатство и според мен истински принос за преводната литература в България. Ето защо работят двамата, нали разбирате? Елена ме попита в предварителния разговор дали преводачеството е самотно занимание. Аз си казах, аз се чувствам самотна само когато не ме разбира. Когато правим нещо с Кирил, аз се чувствам в такава страхотна степен разбрана, преди да съм си отворила устата дори, че просто то е блаженство да работиш с хора, които наистина си борят в професията. Важно им е да се получи добре. Абсолютно не пестят време за вникване, за вживяване. Това е такъв лукс. Много рядко се случва да се работи с такива хора. Така че и е богатство, което очевидно се заслужавате, защото продължавате да го генерирате. На финала на разговора ми се иска да ви попитам нещо, което неизменно ни съпъсва в живота. В света на изкуството, в света на литературата и на книгите навлиза мощно изкуствения интелект, въобще дигитализацията. Имате ли страх, че книгата ще изчезне? Това е, може би, по-скоро въпрос към Кирил. Бих искала да попитам Нева дали изкуственият интелект ще превземе работата на преводач. Аз ще започна. Защото Кирил ще каже, че книгата ще изчезне и въобще всички ще потънат в скръбно настроение. Не, няма да изчезне. Не. Вижте сега, изкуственият интелект е инструмент. Той не е друг играч в нашето поле. Много естествени интелекти правят много глупости и аз не съм изненадана от глупостите, които се правят с изкуствения интелект. Това, което трябва да имаме, не примитивни сечива, а все по-финни сечива, включително изкуствения интелект, плюс критерии, плюс почтеност, плюс професионализъм и тогава ще е хубаво за всички. Аз знам някои неща, които в моята работа изкуственият интелект може да ги разреши. Те са тези, които са количествени. Значи, примерно, ако аз имам в един текст, то това не е нужно, чака изкуствен интелект, може find и replace, да ползваш. Ако имам в един текст 200 пъти споменато прага, аз няма нужда да го изписвам всеки път. Такъв тип неща могат да се, или ако аз имам нужда много бързичко да ми се синтезира някаква количествена информация, супер, нека да заповяда, ще го ползвам. От друга страна, ако аз превеждам и поставям някакви неща на изкуствения интелект, той да ги свърши, аз се отказвам отгоре-долу единствената си наистина голяма отговорност, която е и привилегия, те нещата обикновено вървят така сдвоени, а именно да взимам решение.
аз не искам някой друг да взима решение вместо мен, затова аз няма да препиша от друг колега, случвало се, ужасно е, плагиатът е смъртен грях. По същия начин, ползването за мен на изкуствен интелект директно за, така да се каже, превод, аз вече пренос, както и де, когато го направиш количествено, статистическо, а не качествено, интуитивно, лично, ти го убиваш оригиналния текст и си отнемаш способността да взимаш решение, която е твой кръст, който ти трябва да носиш, защото е мъчно понякога да взимаш решение. Бавно е. За количествените неща заповядайте с изкуствен интелект. Качествените си ги решаваме за наячийската, с речичките и така, както човек може да си купи дантела плетена от някой с пукичките, да се мирише даже на кремчето, което женичката си слагала на ръцете, примерно. И това е толкова трогателно и хубаво, така може да си купи нещо, което е изплетено от синтетичен материал в китайска фабрика. Има и едното и другото, на някой едно му върши работа на друго. Аз знам кое предпочитам и знам кое бих правила, ако имам шанс да го правя. Книгите няма да изчезнат, имаме нужда от тях, все по-малко сме, обаче няма да изчезнем и ние. Не казвайте, че ще изчезнат. Самие също ползвате вие технологиите в работата си, така че надявам се, че са ви приятели. Аз в моята работа няма за какво да ползвам изкуствен интелект. Скоро технологията, особено дизайнера, днеска ви наблюдавах какво правихте с студентите, така че ползвате технологии. Естествено, това просто е средство. Всяко време има своите адекватни инструменти. И това е един от инструментите на нашето време. Изкуственият интелект, така както го наричаме, защото за разлика от ChatGPT, в визуалните програми, в всички такива приложения, там какви неща се случват. Просто половината от рекламите, които виждате по улиците, включително и тези на Happy, да мислите, че някой ги е снимал тия хора и така си лепили разни неща по тях. Това е изкуствен интелект. Ако преди една година ще бъде невъзможно. Преди, може би, даже и по-малко. Това е такава главоломна скорост. Следващата кампания, следващата рекламна визия ще бъде такава, която просто и вече няма да знаем кое какво е. Между другото, това е ключа за изкуствения интелект и мястото му в нашия живот. Кой ще разбере, кой може да разбере какво е дело на изкуствен интелект и какво е дело на жив човек с негов си интелект. Това може би е популярен такъв въпрос вече. Сега приключваме. Но наистина, той иска да каже нещо за изкуствения интелект. Между другото, виждам, Ани, че е готова с подаръци за вас. Иначе съм убедена, че можем да се приказваме още дълго. И да влезеш в света на тези двама артисти е едно голямо богатство. Радвам се, че го споделихте с нас, макар я дам малка част. Ето го. Ето пристигат първите овации с този бъдещ читател. Изключително хубава и обогатяваща среща. Благодаря ви. За всички читатели от всички възрасти, между другото толкова малък читател да издържи час нещо, мисля, че бяха изключително интересни. Благодаря на журналистката и наистина страхотния професионалист Елена Бангиева, която направи много добър
преглед и прочет на съвместните произведения на Кирил Златков и Нева Мичева, които наистина са много и дори човек може да се поизгуби по какви италиански, американски, български произведения те са работили заедно. За мен беше удоволствие Нева Мичева да чуя тази вечер, защото с нейното творчество ме запозна преди 7-8 години. Много скъп за мен човек и аз имам изключителен сантимент към това, което Нева прави, като публицист и като преводач. И много се радвам, че и Кирил Златков беше с нас. Имаме още много какво да се говори по много теми. Надявам се следващия път за българската кирилица, защото много дизайни от това не го схващат. Не само изкуствения интелект. Много ви благодаря. Аплодисменти за тримата.